Сега на гости ми е Емил Георгиев, който е председател на Федерацията на потребителите, председател на Екогласност и един от нашите чести гости, защото е изключително сладкодумен. Той е и коалиционен партньор в ролята си на председател на Екогласност на БСП, за което ще стане въпрос в края на вашето участие. Добър вечер, господин Георгиев. Добра вечер на вас, на зрителите на Българска свободна телевизия. Миналата седмица пламна поредния скандал между Брюксел и София за това, че Брюксел заплаши България с наказателна процедура, ако не свали т.е. задължението 50% от стоките в супермаркетите да са с български произход. Как коментирате развитието? Значи, тук Борисов все едно не е чул това. Нали, смисъл, нито го коментира властта, нито пък колегите журналисти подемат да питат какво става. Мълчим си. Това докъде ще доведе? А не знам другите дали мълчат и факт е, че мълчат, но ние от Федерация на потребителите в България някак да мълчиме, защото както стана въпрос и на предишно предаване, навършихме 30 години Федерация на потребителите, първата потребителска организация. Вашия въпрос дава основание за пореден път да питаме кога най-после институциите в България ще защитават безрезервно интересите на потребителите, независимо от религия, партийни пристрастия и така нататък. Явно те на този етап се съобразяват единствено с, как да кажа, дори капризите на бюрократите от Брюксел. И вторачени в тази пандемия или епидемия, или как да го наречеме, пропускаме по-малко важни неща, които са от съществено значение. И да се дойде на въпроса, се известна сагата с това постановление на Министерския съвет, което трябваше да регламентира взаимоотношението между големите търговски вериги и българските производители на хранителни продукти най-вече. Това са зеленчуци, това са плодовете, това са месите и месите изделия. Знаете, че първоначалният вариант не беше кой знае колко добър, но все пак беше една малка стъпка в защита правата на потребителите. Съвсем редно беше и от наша страна Федерация на потребителите да реагираме и ние оценихме по достоинство този проект на Министерството на земеделието и храните. Имахме така леки резерви за тези 50% площ, защото си даваме сметка, че съсипаната ни икономика, селско стопанство трудно може да напълни сега 50% от търговските вериги. И искахме да се обърне преди всичко внимание на сроковете за изплащането на продукцията. Защото е факт, че нашите продукти, българските, се изплащат след 2-3 месеца в търговските вериги. За някои дребни производители, разберете, че това е фатално. Убийствено е. Ние искахме да се маркират някакви срокове, примерно особено за тази продукция, която се разваля зеленчуците, някои плодове, да има някакъв рамкиран срок, примерно 2 седмици. След като те са влезани в търговската верига, до 2 седмици да се заплащат. Защото, нали, съгласявате, като вземем едно сирене, не ни дават право да го дегустираме вкъщи и след това се върнем да го заплатиме. Знаете, че последва изключително остра реакция от търговците вериги. Нещо повече, те абсолютно подигравателно предложиха на паркингите пред търговците вериги да се направят палатки като по време на селските панаири и там да се прилагат български. Защо е тази дискриминация от големите търговски вериги за българската продукция? Защо българската стока боде очите на големите търговци и търговски вериги? Знаете ли, госпожо Стоичкова, аз съм възпитаник на Хранително-вкусов институт в България. И имам някакви представи за хранителните продукти. Освен това, съм селско момче, рясъл съм на село и не се срамувам от сърволите си. Знам какъв е трудът на селянина. Знам, че основата за България е храната. Значи от всички кризи до сега в България, от освобождението от турско робство до сега, земеделието и селско стопанство е стабилизирало нашата нация. Редуцира се едно споразумение, което накрая остане едно голямо нищо. И сега изведнъж ни в клин, ни в ръкав, на едно голямо нищо, а Европейската общност реши да ни накаже, защото това предложение на Министерския съвет, което пак повтаряме едно голямо нищо, пречело на свободното движение
на стоките. Какви са тия слогани и тази политическа коректност започва да ни опротивява до края? Ами, вижте... Значи, пречело на свободното движение на стоки и капитали. Това, че изнасят капитали от България и декапитализират цялото ни национално, не само селското стопанство. От наша гледна точка, аз и моите колеги смятаме, че това намерение е един абсолютен нонсенс. Защото това постановление по никакъв начин не пречи на движението на стоките от Европа към България. То ще помогне ли реално? Нека да погледнем обективно. Ще помогне ли реално, ако имат достъп българските стоки? Проблема в търговските вериги е, че те натискат българските стопани да им продават ефтино. Господин Стоичкова... За да може да подбиваме да се сравнат с субсидираните цени, с некачествените стоки, които идват от чужбина, да си кажем, за двойния стандарт. Нашите стоки не могат да са конкурентни по цена, защото в тях има повече... Ами вие преди малко разговаряхте за селскостопанска продукция. Да. И предложението на БСП и въобще на коалицията БСП за България да се оформя нов режим в тези 6 борси в страната. Така. Ние виждаме какво се получава. Човекът, който се е трудил от сутрин до вечер и накрая идва една градушка и го унищожава, както вчера в някой район на страната, той предлага, че решите да кажем, както вие дадохте примера, с, да кажем, 2 лева на килограм. Оттам идва първи, втори, трети посредник и че решите стигат до 12 лева, в момента са наистина 9-10 лева в търговската верига. Там трябва да се сложи нов ред. И в тези стокови тържища, зеленчукови, там да се допускат само хора, които имат сертификат с земеделски производители. И не само това, да има и сертификат за качество. Защото аз твърдя, и не само аз, мои колеги от хранителния бранш, че българската продукция по вкусови качества по никакъв начин не отстъпва на техните аналози, които идват от Европа. Нещо повече, ние от Федерация на потребителите, поне спомнахте за двойния стандарт, ние от Федерация на потребителите първи алармирахме в края на 2016 година, че в България има двоен стандарт. И затова подписахме споразумение за съвместна дейност с Комисия за защита на потребителите. И доказахме, че наистина в България има двоен стандарт. Това е големия бич, който на нас са ни подложили. И понеже говорим за един нонсенс, колкото и така остро да прозвучи на вас и на зрителите, които ни гледат, вероятно тази идея е родена в фантазията на някой брухвилски бюрократ с неизяснена полова идентичност, както се казва, защото това е модерно. Нали? С някаква объркана сексуалност и ни объркат и нас. Възможно тази наказателна процедура да е и резултат на липса на комуникация между нашите органи и Брюксел. Защото няма логика в това, което се случва. И за мен това е гавра, защото Европейската комисия казва, че държат на принципа на свободно движение от Европа към България. А от България към Европа? Ето това е големия страх, който бюрократите не искат да си го признаят. По някакъв начин ни убиват родното производство. В вашето предаване се спомена за всичките тези епидемии. Те бяха пилешки грипове, то беше свински грип, какво ли не беше. Тук виждам, че за да се получат европейски субсидии за отглеждане на две прасета, трябва да имаш облекло, все едно, че са лекарите по време на COVID-19. Оттам нататък трябва да има едни хранилки от неръждевеки с определени размери, до милиметър точни. И ако ти не осигуриш такива условия на тия двете прасета, те са по-добри условия, отколкото някои хора живеят в момента. България няма да получи субсидия. Аз, поне съм расъл на село и съм виждал моите родители, прародители и други хора, как отглеждат прасетата. Значи, не беше необходимо. Нямаше птичи грип. Всичко си имаше по салата. И си ядяхме прекрасно свинско месо. Ние, за съжаление, отстъпихме пред корпоративните интереси на търговските вериги. Би трябвало да не е така, защото в условията на тази жестока економическа криза, която се оформя, те ще бъде по-страшна, отколкото коронавируса. Държавата трябва да гледа с подозрение на либералния модел на економика. За съжаление, при нас не е така и затова економиката ни е тръгнала надолу. Затова получахме и вчерашните и днешните шамали от Брюксел.